от 2000 година съм тук в затвора. Обвинен съм в убийство, което е извършено в моя дом. Но аз не съм го извършил, имам 100% доказателства по делото. Понеже ме рекетира, стига да купя едно шеколо, като се върнах, той рекетира беше застрелял мой приятел, който беше извикан от него. Координатора на ВИС. ВИС-2, предполагам, че знаете коя е ВИС-2. Групировка, мафиотска групировка, силова. Той има кръв, аз нямам кръв по мене никъде. Ники, този Мешев има кръв по него. Не му правят експертиза на якето. Нищо, координатор си е, продължава да си работи, мутра е, ще го видите отвънка. Той във филма, мисля, че има и на снимки, той не иска да говори. Има снимки във филма и така. И каква присъда да получи? Казвам ви, прокурорът се обръща към него с веско. Съдийката не иска да говори. Представете, имам 20 души свидетели в съдебна зала. Аз казвам, няма да участвам в този прокурорски маскарад. Съдийката казва, отстранявам ви от съдебна зала, изпълнително на обидни думи. Прокурорски маскарад и мръсни курви. Аз направо седа и го гледам, моят адвокат, викам, чули по къде съдийката? Вика, чух. И кога съм казал, викам, мръсни курви. Значи имам две спечели. Едното в Страсбург от 2002, 36275 от 2002 година е номер на делото. По него 5500 евро съм ги осъдил, а другото е, това дело е в Софийски градски съд, гражданска колегия. Делото, ето го, това е, ето го делото. Ето това е делото, 1648 от 2008 година, по него 15 000 евро съм ги осъдил. Да, ето казвам ви фалшиви документи, изпращам на главния прокурор, те не стигат до него. Разбирате ли? Това е фалшив подпис на директора на българското ФБР. Вие моли си представите какво се случи в САЩ или в правова държава от Европейския съюз, ако някой си позволи да фалшивия подпис на директор на ФБР, на виш прокурор или на депутат, председател на парламентарна комисия. Моли си го представите някой сенатор да му фалшивият подписа председател на парламентарна комисия, какво ще се случи? Това е, сезирам главния прокурор с това нещо. И посланниците съм сезирал на европейските държави. Ето, погледнете за какво става въпрос. Ето го. Това са фалшиви документи. Фалшифициран подпис на шефката на инспектората. Обаждам се по телефон на Малена Филипова и казвам, госпожо Филипова, имам така и така фалшифициран подпис. Тя казва, имате абсолютно основание за възобновяване на КАТРО. Повика, нали това повтарям от 6 години, бе, госпожо Филипова. Имаше проверка по мониторинговите доклади от германец. И аз по него чух, че германец се говори, му казвам, Шудиген си бите, их ми охте, това с Вихтиг Заген. Искам да ви кажа нещо много важно, моля ви се. И Митко Димитров почна да му обяснява, че аз съм болен от спин, от носа фекалии, от тебуркулоза, че това са най-опасните, не се доближавам, аз нарочно го лъжа да дойде. Аз му викам, Люген Мао, дърт лъжец, как може да говориш такива работи? Той гледа германеца, бивши главен директор на ГДИН генерала Петър Василев и една към болница. Митко Димитров бега след него и страшните всичко се вижда долу. Аз ще ви доведи свидетел, ако искате. Ма как аз никога е сега да ми кажат, признай се виновен, ще пуснем никога. Пресни си тия номера, бе, аз съм в час с правото. Знам за какво мероприятие става въпрос. Фалшиви подписи на прокурора и фалшиви подписи на съдии. Знаете ли какви документи съм събрал тук? Какво ще ви си справи косата, ако разберете самата истина? Аз какво си обяснявате, че те не ви обръщат внимание? Да не ви, в смисъл, вие се палите и те някакси не ви приемат сериозно, защото... Ама не всичко е написано тук, при закона не може да има палене. Закона или е нарушен, или не е нарушен. Аз ви покажам нарушение на закона. Какво ще ми се палиш, ако си прокурор срещу мен и ти покажам нарушение на закона, какво ще ме гледаш, дали съм емоционален или не съм. По 14 години тук незаконно лишен, 900 жалби, няма съм емоционален. Представете си един човек от улицата го вкарате тук и да видим как ще реагира. Ми това са 900 жалби имам. И нямам една среща с прокурор. Вие ми кажете за какво става. 40 жалби до главните прокурори имам. До Филчев, до Татарчев, до Велчев, до Цацаров. Нямам отговор. За какво говориме? Аз базата Гуантанамо ли съм? Затвор на Северна Корея ли съм? Къде се намирам аз? Това искам да знам. Буркина Фасо ли е тук, Бурунди или България? Република подписала всички конвенции и харти на ОНЕ. То бива, аз си казвам. Те минаха всекакви граници това. Как да нямам надежда? Аз не съм спрел. Аз знам, че е сега в момента да дойде проверка от Европейската комисия. Дойде ли от еврокомисара по правосъдие тук проверка, той ще ги изволни половината и ще стартира от моето дело, ще стартира реформата в българското правосъдие. Моето дело, не само наказателното, ами и административните дела са емблематични за състоянието на българската съдебна система.